Кой ще се падне? Ами, ще ти се падне. Fortune 3, ефективност 4, Unbreaking 2. Добре, надъхан съм. Айде, feel the power. Хайо. Fortune 4. Бати майката. Готово. Виж, добре, горе-долу, ама нямаше Fortune. Да. И Unbreaking беше 3, а не 2. Ами кончето. Колко си секс? Аре, ела тук до мене, да почваме. Секс? Трябва още един кон да вземем да станат това. Да се чифтоса. Да може да ги размножаваме. Братленка, изчакай само да затворя една тъпа поргамка. Искаш да правим стрим, бе, по-нататък. Може. За 10-ти епизод. Някакво такова. Може. Ела. Ай. Почваме ли? Да, махни с каската. Добре. Само на нова брайтнеса. Така, всичко е на 5. Аз си инсталирах Photoshop, между другото направих си снимка, нали, измислих в тъмбнейл къвшина. Добре, давай. И здравейте всички от YouTube. Аз съм Дочо Райдър. Тук при мен е Red Venom. Нашия много добър стар приятел Red Venom. Който не говори. Не, чакам да си свършиш изреченията. Между другото това е втори епизод на Dark. Да, и при мен също е втори епизод. Да, и той снима между другото в момента. Можете да се абонирате още сега и да харесате клипа. Да, за да видите и трети епизод. Защото ако не се абоните и лайкните, няма видите трети епизод, никога повече. Виждате, направил съм някакви промени. Тук направихме... Да, това е DL-то и вижте кои сме в сървъра. Да. Това сме. Сега сме... Този The Word не го знам нещо. И аз. Значи тук завършихме дизайна вече официално на къщата. Направихме тук печки, нали нямаше просто какво друго да измислиме, затова сложихме печки. Пък и без това друго не трябва, сложихме item frame и такива работи. Това е моето лего, това е легото на Red Venom. И така, в този епизод, какво ще правим? Не знам, обаче виж, аз нали така, връщам се с супер яките айтеми и мога да погледнеш често. Да, между другото събрахме малко диаманти. Намерихме, имахме късмет, намерихме. Да, и тези два емералда ги намерих в пустинята там. С екстрим хилз вече. Много бързо се намират тия прости, често. А къде бяха сетовете? И тук, нали? При конете или не? Не знам, нямаме такъв чест. Отиди най-отзаде има чест, е празни. Там. Ето така, ще държим в горния чест. Кой е горен чест? Ела тук е, къде съм аз. Горния. Нямаше смисъл да обикараш 20 пъти, но... Та видяхте, инчатнах си кирка. Инчатнах си кирка, не беше идеална, но... TNT-то къде да го сложа? Служи го при ценните работи, защото не е ценно, обаче пак. Така. Добре. Сега, в този епизод може да направим някакви фермички, тъй като ще трябват. Може и малко крави да търсим. Имам малко хляб, 2 ейпълченца. Така, значи... Знаеш, че за малко ще взема коня, искам да тръгна нататък, да видя дали ще... Дали ще има ферми. Гледай, не ми убиеш коня. Крави де. Не, ти по-добре не дей, защото е гора. Спокойно коня ти скача като някакъв извънземен нещастник. Най-сексабилния как? Опа. Че са. Мале, корема как ме боли. Крави! Намерих крави. Нямаше смисъл, значи. Чек. Я да рамно почет. Значи храната би трябвало да е тука. Толкова ябълки. Това не ми трябва, Бам. О, имаме два нещастника. Poison potatoes. Добре, нищо. Та е за здраве. Добре, къде са кравите? Не, натам. Нататък има един такъв баям с блатен. Знаех си, че има нещо. Аз ти казах, че не тук ще има. Опа, без да искам го щупих това. Добре, аз ще я да видя. Направихме си... Вау, това някакво доста така, нали, изкопано. Не, бе, аз го направих това. А така ли? Що? Еми, защото да знам, събирах дърт и ми трябваше. За да направя една ферма, дете видя сега. Сега е тук ли са коне? Аре, аз имам малко уит. 48 малко, да.
Обаче не знаеш, че ти трябваше да не вземеш мен, сега ще се опитам да привлеча. Само че е само една. Чакай, духа, би трябвало да има още, защото те са, ето още една виждам там. И още много виждам там. Бързо всичките ще ги привлечем. Къде? Ето. Чакай, аз ще привлека една група, ти привлечи друга. Добре. Трябва ли ти уит? Повече. Не, аз имам. Там, 3 достатъчно ми е, за да ги привлека. Аз забравих да остата уит, ама нищо, той ще ми свърши това. Хубаво, че не сме надалеч и барем да ги привлечем. Да. В този епизод ще правим само фермички и... да. Че гледайте, аз са глична. Не са глична всъщност. Колко крави се привляка за сега? 2. Там има още една, ама няма да я взимам. Само да не взема да се прецака. Дай да привлечи колко се може повече, че да може да ги размножаваме бързо. Сега не мога, защото другата е много далече всъщност. То пак то намери кога стане вечер, човек. Ами, бати шита. Шит няма. Сега ако стигна поне до гората ще стане малко по-бързо. Знаете ли какво? Аз ще стопирам клипа тук, докато се върнем с кравите. И като се върнем ще... Да. Аре. Ай. Да, върнахме се. Прекарахме кравайте. Да. Опа, така. И сега ти можеш ли да пробваш да вземеш ачивмента? Сега, изчакай, ще пробвам. Айде. Аз само ще я да остава някои работи, които въобще няма ми трябват, нали? Така, това тук. Уитът трябва да бъде при храната. За малко се свалям слушалките, понеже ме заболяха ушите. Ох. Малко разтръпка на ушите ще бъде добра идея. Аз и кеската. Нищо. Началото ще болят, обаче като свикнеш. Еми... Сигурно. Ма тия много яко стискат, защото са нови в момента. Много яко ме стискат ушите. Има ли една двойка, която не размножава? Да, имаше една, която си бълбукаше отгоре с сърчицата. Взе ли Repopulation? Да, браво е! Така, айде се заемаме с фермите. Айде. Ще опече 47 потейтори. Потейтоти. 10 айрон има тука. Така. С някъде толкова кол. Ще сложа само. Не, то се изпече сигурно, ма ще остава толкова кол да има. Добре. Не знам, според мен дизайна се получи тук много готино. Особено, нали, някакво такова тук по средата. Да. Само да им какво става в дискусията Darkcraft. Знака от Дари 25k subscribers. Ми се мета. Нещастник! Не, ще ми прегазиш фермата, няма да се позволя. Къде са тия? Още един. Щупих си точи. Аз се взема да осветя още малко. Тук има един скелет, който ще умре. Естествено от моят меч. И сега 3 критикала и dead guys. Последен. Yes! Да. Винаги така става. Красавицата се оказа с жар. Песента на Криско е, как мога да не я знаеш? Защо не я знам? Ми знам, аз питам как. Аз не обичам Криско. Аз не обичам рап изобщо. Ти не обичаш, аз не обичам, аз слушам. Така. Идеално. If you know what I mean. Бам се, знаеш. Айде, ще правя фермата. Айде, почти съм готов тука. Да не осветяваме повече и да не се страхуваме от тези нещастници, които се спаунват тука, нали? Аз от тука горе май ще е добра идея. Айде. Вау, do it for the money. Айде. Готово, майче. Надявам се. До някъде. Ти къде правиш фермата? Вземам материалите и ще ходя да правя. Хубаво да оставя тия работи. Къде ще направя фермата? Викам първо... Викаме тази ферма да ти е направо на входа на всичко да я махнем. Добре. Ама не сега. Дай да оставим да порасне. Дай тук да направим, а? Не тука. Някъде е на тука, виж.
Тук. Викаме тази пещера е тук да я затвориме, отгоре с дърт, ама ние нямаме дърт. Нищо. Да я затвориме с дърт е това. И да не си личи и тук отгоре някъде да бъде фермата. Ми може, обаче... Обаче аз съм измислил един хубав дизайн. Аз ще махна тия дървета, тук че има кефа. Не, чакай, ще отидеш направя една лопата. Аз имам една лопата. Аз усещам как няма да успеем да направим и една ферма в този клип. Да, знаеш, че верно няма стане. Защото трябва да изравняваме. А може извън кадър да изравняваме, ама... Ще стане така. Не, много, да. Ах, ушите, човек, болят ма, така ще сложа служалките. Каквото не успеем да направим пък, ще... Отивам да махна от някъде дърт, за да може да запълвам пещерата. Така. Тук има пещера. Това съм го слагал сигурно. Само ще запуши тука. Откъде ще го освета. Мисля, че бях слизал тук. Като се слушалки се чуя някакво такова от булстовете на тонклоните. Нямам тонклони. Не, като на тонклони сякаш. Ще видиш в клипа. Ще го чуеш. Добре, значи сигурно ще трябва да сме на слушалките. Че е намал? Как се чуя са? Я чакай. Да, добре, сега добре. Ма не знам ти как се чуеш. Пак се чува, обаче съвсем малко. Сега? Пак се чува. Нищо. Зарави. То не е проблем, човек, то не пречи. Maybe. Добре, много готино изглежда, да, пърня там. Гравел, значи може да си вземем много гравел от това място там. Има много гравел. Това е гравел Extreme Hills. Ето, значи тук има. И докато намерих това място, направо се прибих с коня. Сигурно се видяли в първи епизод. Да. Стига толкова. Чай. Тази пещера дитя запълнихме. Не сме слизали още да я разузнаваме, by the way. Да. Падахме много пъти в нея. Поне аз паднах много пъти в нея. Да. Чакай. Сега ще направя... Ей, човек. Знаеш какво? Не. Дай да... Виж сега какво ще направя. Какво ще направиш? Мисля някъде от тука. Запълвай вече езерцето. Какъв смисъл? Ще ни освободи много място. Виж сега откъде. Не, езерцето ще ни трябва. Не, само до тука бе. Ма така стана много гадно. Трябва... Не, за сега ще е изравнено, иначе после ще го оправим. Ман, така изглежда много секси. Остави! Чакай! Тук някъде на това място да сложим фермата. Не дай запълва цялата вода. Човек, направил съм дизайн, чакай, измислил съм го много яко. Просто just leave me и после ако не ти хареса, ще... Добре, така ще се рафаха, ще видим какво ще правиш. Давай. Не, стой афака. Ще ми трябва малко помощ. Така, сеш. Добре. Къде отиде? Крадеш дърт. Човек, аз тук закрием дупката, ти тук пак е. Тръпница. Излез там да я запуша. Събираш дърт, да бе, добре. Стой, направо събери малко дърт. О, шет! Какво е? Как са. Ебати якото. Аз па си помислих, че си пръцна. Като това. Пръц! Здравейте, здравейте. Здрасти. Болите глава, нали? Какво? Болите глава, нали? Не, що питаш? Защото говоря яки работи? Да. Това винаги става. Никога не си го казал. Примерно ще я пръцнем е тук едно. Ще пръцнем.
Добре, ай няма го. Чакай, ще ти пръсна главата. Опа, как го. Тук има едно дърто, което трябва да взема и защо го направих, няма значение. Ай, готово. Бам! So секси. Добре. Ети много дърт. Опа. Човек. Искаме така да си седа цял ден, да не правя нищо, до утре да не ходя на урок. Ма не мое, бати шита. Нали? Не. Сигурен ли си, че... Да. 1, 2, 3, 4 по диагонал. Чакай малко, в момента не те чувам, понеже разглеждам слушалките, чай мръдам се. И баси нагле. Да. Сега е така. Не, така, не, така въобще не, чакай. Не е хубаво. Какво правиш, уей? Какво си искаме? Правя експерименти. Знаеш какво ще ми трябва? Стълби. И слапове. Да имаш. Ама от нормалните. Се. Не. Ей, бати. Къде беше дървото, бе? Аре. Това е много готино. В новия апдейт вече мога да си въртиш на повече места. Имаш повече възможности. Значи сега ще ми трябва слабченца и малко стълбачи. Мисля, че... Аре, служи се. Така. Още не съм им свикнал на честовете. Добре, що слагаш? Don't kill се. Бе как да ги щупа. Абсолютно е. Го стоям отгоре върху тия. Да, точно. Без искам щупих една. Ма нямаше как. Са трябва сигурно ще щупа. Ще прецакам още Ще една. направим тази ферма обаче само за картофи. Да знаеш. Само за картофки. Да. Ще правим картофена супа. Защото с картофите най-са полезни. Не е верно. Да, уе. Те хелтват най-много като... Не е верно. Пържолките май са по-хубави. Те по 4 хелтват, ако не се лъжа. Да, ама... Какво? Не сме богати на пържоля. Нищо. Виж опре тия двете. Там и тук това. Това там. И това е Че тук. също знаеш какво? Половината ще е за картоф, половината за моркови. Викам да рандом. Аз ще вляза. Ще вляза малко и ще взема и така горе-долу малко картофки. И ще ги послагам на рандом места. Сес? Не бе, не дей бе! Абе така е по-готино бе, моето момче. Абе човек, болен мозък си бе! Нищо, това нали пак е хубаво. От теб съм го наследил. Готово, свършиха ми. Оправи го са. Морковите. Много си прост, честно ти казвам. Искам половината да е за такова, за картофи. Това е грозно, бате. Грозно, ама поне ще дава повече. Какво дава повече, бе? И защото не е равномерно. И какво като не е равномерно? За какво трябва да знаеш? То като порасне го взимаш, what the fuck. Тиквата много по-добре, човек. Напротив. Трябва да гея. Устата ти много знае. И сега после как ще слезеш? Няма слизам. Какво съм първо? Ми как ще слена, така слена. Чакай, ще направя. Какво ще правиш? Казвай бързо. Ще направя вратичка с такова гейт, как се кажеш. Някакъв гейт. Или както и гъса там.
понеже нямам дърт, нали. О, така ще стане много грозно, честно. Само да видя всъщност паче. Отдалече трябва да видя. О, не, всъщност може би да не, може би няма стане така. Я го виж отдалече как изглежда. Изчакай и оправям тук работите. Мога и по друг начин, имам друга идея, ако не те кеф сега. Изчакай. Всъщност ще сложа тая идея така тук, да ги видиш двете. Мисля, че тая от лаво ще е малко по-добра. По-готина ще е, по-красива се. Кое бе? Ами виж ги. Колко нормално дърво имаш в тебе, ама нормално. Само изчакай да става. Нормално, нямам. Не се държа дърво, да. Много се бавиш. Кажи ми коя от двете страни те кефи повече. Къде са картофите, които изпекох? Не знам. Дай. Ми да, така е добре. Не, изчакай. Кажи коя от двете е по-готино. Имам още една идея, само че... Виж са. Виж, ай та са по-як. Не знам, мачай ти покажи това са. Само да видя как ще изглежда. Едното. Виж. Виж. Да, така е идеално. Да, направи те. Само Също че нямам такова. Стълби. Да, имам само две. Аз затова те питах за нормално дърво. Да, нормално дърво. Да, научи се събираме, то тук да пренасим един байам. Да, слайм байам. Тук колко време стана крипа, ай го приключваме. Може. Дай да съберем малко дърво и така. Колко дърво ще ни трябва, много ли е? Ще съберем. Да кажем 24 може да стигне. 24 не е обработено. Може би не знам. Мисля, че му ударихме едно хубаво развитие на този върт. Само да не ни пранкнат, защото ще бъде тъпо. Не знаеш, че всеки момент може... Всеки един момент може да влязат примерно в акаунтите ни, с имената и... Сеш се. Да, и да ни пранкнат едно готино. Аз силно ли ще чувам, нормално ли ще чувам, гадно ли ще чувам, слабо ли ще чувам? Добре се чуеш. Ако имаш нещо гадно, ще да ти кажа. Че, сега се наместя. Не знам, аз микрофона ми е 2 км от мене. И ме мърси сега. Да, сега. Нататък ще трябва да правим автоматични ферми. Много работа съм намислил. Съм намислил поне аз, за тебе не знам. Искам да направим слайм ферма, искам много да направим една слайм ферма, да си правим слайм блокчета след като апдейт на сървъра на 1.7.5 на поне. Да каза 24, че ще трябва обикновено. Да, някъде там му достигне. Сега ще събера един точно стак и ще дам. Значи сега ако са... Тук са 3 блокчета. Тук едно така. Тук едно така. И тук слагам един слаб по средата. И... готино ще стане. Може и да не сложа така. Тук където са 3 имам някои идеи, сега ще ги спробвам. Ще стане готино. I'm coming home, my friend. Добре. Кучето ми лай, много яко. Чува се. Как бе, нали съм? Много боже, все едно. Какво? Откъде ще дойдеш? Не знам. Не си гледай координатите по време на клип, окей? Не си го направил, нали? Кое? Това да си гледаш координатите по време на клипа. Мале, ти знаеш, че май ги видях. Чакай, ако съм ги видял, ще го направя размазан клипа там, където са координатите. Що по-размазан? Просто една снимка служи горе. Аз на предишния клип така съм направил. Знаеш, колко готино се получи.
Бати средния пръст има там. Ела така ти дам нормалното дърво. GTI петица. Аре, дай го и да направя това. Къде си? Ето ме. Добре. Значи сега ще ми трябва някъде 16 за един стар. О, ще ми стигне супер. Значи сега ще ми трябват малко. Да кажем толкова стълби и толкова слабо е. Ай, Аре, ела пръкче, бе. са, чакай. Ево да направим фермата и сме готови. Чек, много време ще стане като. Няма. Виж сега, махни слабовете навсякъде, едно зомби. Ай, дай ми да го убия, бе. Аз го гоня, аз ти го биеш. Тук съм на 3 кътца, вижте тук където са 3, имам идеи, ама не знам как ще стане по-хубаво. Тук понеже виж как са, виж, едно до друго са. Едно от друго си не знам как да го направя. Дали е така да сложа? Да, така го служиш всъщност. Да, е така го служиш. Ама... Добре, ще видим. Така. И тук по средата един слаб. Да. Да, става. Това не ми трябва. Оф, аре дай ми го. Дай ми братвата, аз ще ги махна. Изцяло. Значи сега тук така, тук така. Тук така и един слаб. Колко е красиво. Да, бе. Чая сега. Значи тук по същия начин, само че не е точно. Да, логи. Е така. Есо е. Толкова е секси. So smart. Тук как да го сложа? Не, така. Ела чупише това тук. Сега ще направя една Stonegate аз. Не Stonegate, ами. Don't kill се. Що е? Каза I say it. Оф, майка му деба. Трябва ми брадвата, върни ми я. Секунде, my friend. Отгоре има крипар. Пак ли да го бия? Да го бия ли? Не! Не дей! Над къщата. Миналия път имам лоши спомени от него. Да. Затова така облицована. Дай ми брадвата. Готово. Да завършихме. Да, надявам се да харесал този епизод. Може да се абонирате да харесате клипа. Благодаря за гледането, ще се видим следващия епизод. За сега от мене, чао. Тан, бейбе. Oh yes. Ретард битбокс. Ай, чао.